искам да живея без теб. Какво? Ти си ме лъгала през цялото време. Не ме търси повече. Мислихте за приятел, бе! Фак! Казвам ти, че съм влюбен в момиче, което заслужава. Сега ще разберем цялата истина. Добре. Никой не трябва да разбира за нашата тайна. Когато човек, който може да плати за русалските опашки... Ще я омагьосам. Бе, ти си куку. Чакай! Не мислиш, че трябва да ходим на партито на Дарк. Маре, Дари, ти колко си лоша. Аз имам гениален план. Ево, изневерява ми. Искам ли да го лъжа? Мърдай. Страшно дъно. Вие не сте никакви русалки.